Здравейте! От 10 на дена играя вече Diablo 2 Resurrected. Стратегията е следната. Решил съм да развия първоначално 3 героя. Това е магиосницата, която в момента е на екраните. Днес съм развил на ледени стихии. Нейната мисия е да ходи да рани босовете и това е идеята на това видео, да ви покажа, нали, с каква лекота ходи в армия Мефисто. Нейната цел е да се храни с предмети и другите два героя, Некромансъра, който до към момента е 83 левел, и Палатина, който е съвсем в началото, с предмети. Некромансъра, идеята за Некромансъра е породена от това, че той с лекота пък фарми Нихалтак, който пуска ключовете, Kill Distraction, който е най-трудният ключ от трите. Един беше терор, другия хейт, за да могат да се отключат ударите и да може да се вземе този торч, така да се каже. Тримата удари са доста трудни за убиване, Паладин обаче Смитъра се справя най-добре с тях. Сега да ви покажа докъде съм стигнал с магиосницата. Имам късмет даже и зоната да е тероризирана, т.е. нивото на монстрите повишено според левела на героя. На мен магиосницата ми е 91 левел, значи монстрите са 93, предметите, които пускат, също са 93 левел, като шанса да се дропнат ценни предмети като корона, примерно да речем Tempered Knight, бронята и така нататък са повишени. Стихиите, на които съм развил, казах ви, те са вече на лед. Cold Mastery на 95%, не съм го макснал, защото очаквам да ви падне Монарх щита, който да е с 4 слота и от него да направя магическата дума Spirit. Апропо такова ми е оръжието в момента, нали, с което се бие магиосницата. Дава доста добри бонуси, две на всичките скилове, фаски, треповари, мана, живот, абсорб и така нататък. Шлема има късмет да ми се падне шакото, той е един универсален шлем за играта, на всичките герои. Дава две на всичките скилове, много лайф, много мана и не на последно место Magic Find за намирането на магически предмети. Амулет ми се падна от геймбола, не е кой знае какво. Щита дава ресисти, Талраша бронята ми се падна в тунела на древните Ancients тунел и е сокната с перфектен показ за Magic Find, шанс за намиране на магически предмети. Ръкавиците имат резистенции с MF, имаме Fast Cast рейтингове плюс допълнителни бонуси и туши, които дават Cold резистенция. Буквално количество 37%. Необходимо е, защото имам такъв чарм, който ми сваля 73% от собствените резистенции, но за сметка на това сваля имунитета на монстрите. Колт имунитета им го сваля. Така, сега картата, която съм отворил, е доста добра, ако мога така да кажа, когато тероризираната зоната, да се намира третото ниво към Мефисто. И тук имам късмета на последната плочка да имам един шрин, който в случай не ми върши абсолютно никаква работа. Но може да бъде, примерно да речем, джем шлин, скил шлин или примерно да речем мана, регенерация на мана. Но това е вече въпрос на късмет и на случайност. Самия рън
се осъществява много лесно. До трето ниво, където се подвизава Мефисто. След което следва тук пускането с лопата, ритването на тези веки, тук някъде се подвизават консолите и лордовете. Продължаваме да по-повече да се използва музика, който стига. И след това идва да става тук между този череп и облачето. Той вече няма такъв се падна нещо особено. Нищо не се падна, но не е задължително да се падне. Трудно се падат нещата в Diablo, но пък удоволствието е огромно, когато се падне някакъв ценен предмет. Ами, това е за сега. Когато ми дойде бузата, може би ще ви покажа един рън на Нихалтак с Некромансера, да видите колко лесно се осъществява това. Той да си дигне армията, когато влезне при Пинделскина, там всичките скелети, които ги вдигат, не е необходимо да ги убива някой, за да може да ги вдигне, а те си директно тръщнати на земята и де-факто започва да убива срещу него с неговата собствена армия, което е мен е гей. И така, до скоро. Чао, чао.